Защо антибиотиците не ни убиват или поне не веднага? Когато имаме бактериална инфекция, пием антибиотик. Той влиза в тялото ни, намира бактериите, блокира техните рибозоми и спира протеиновия им синтез и така ги убива. Но нашите клетки също имат рибозоми и също произвеждат протеини. В този момент, защо тогава антибиотика не спира и тях? Отговорът е в еволюционната разлика. Бактериите са прокариоти и имат 70S рибозоми. Нашите човешки клетки са еукариотни и имат 80S рибозоми. Антибиотици като тетрациклина са финно калибрирани оръжия, които разпознават специфично само малката 30S субединица на бактериите и не докосват нашите 80S рибозоми. Но спомняш ли си за ендосимбионтната теория? Във всяка една от нашите клетки има органели, които имат собствени 70S рибозоми, точно като тези на бактериите. Те са нашите енергийни централи, които според ендосимбионтната теория някога са били древни бактерии. Знаеш ли кои са тези органели?